И това Джери добър гай свърбало. Вау! Лазо Дългио! Може ли на услуга, бе? Що можем да направим за тебе? Да ми го изсмукаш. Ха-ха, чекай малко. Ти знаеш ли аз добро смукам, ама изгубих го брою. Така си и мислях. Тай ме новия брой. Иде Лазо Дългио. Багай, Лазо Дългио! Багай! Тали е спалната, шо викаш? Само нема виде! Скрия ли са, бе? Ай, отворете да не го скършам вратата. Отварям. И аз съм Лазо Дългио и тука нещо ми смърда. Смърдам ли? Сайки проверяме. Лазо. Чао. А ти читаш от наопко, а? Маля. Бре. Господи, молям те се спаси. Дзе? Да не ме отвонка, а? Де, шо е смешно? Да не кажа някой виц, да се насмеем и аз. Ви, найдех нещо. Мери се малко. Сега ке ви поставам вътре прашеня. Добро. И ке ва замолям да нема лажете. Изгаш го. Шо е това? Шлапа укал и вика квак. Това е Вили Кваква. Не е това. Лазо, кажи са, шо е работа? Сега ке ви кажа. Си били две бели топки и третата била... Къскаше мъчамо. Чекай малко. 1, 2, 3. Празна ли? Не. Ти чуя ли? Не. Добро. Поти не се диша. Лазо, помени друг път. Чао, Милиса.